сме безнадежден случай. И така, здравейте, драги приятели! Пред вас е групата за фолклорни диско напеви "Безнадежден случай", сформирана пред няколко години у наше село към читалище Събуждане. И понеже там не оцениха нашите достоинства, решихме да за да изявим пълно своите възможности. От вас питам и отговор не искам. Приближете дланите си на 15 мм, за да имате възможност да ни аплодирате, защото ние както ненадейно започваме, така и свършваме. Направихме доста успешни турнета и страната и чужбина и напоследък забелязваме, че много известни групи крадат от нас, като Сарагоса Бенд, Юрап, Дует Шанс, Трамвай 5 и много други. Искам диско да ми шава, идваме от село, защото е весело. Идваме от село, защото е весело. От фолклор ми е до гуша, твойки стил ми е по душа. Хайде като чуя и не ми да плюя. Хайде като чуя и не ми да плюя. Цял свят дискотека, нека се превърне. Черно село никой жив не може да ни върне. Цял свят дискотека, нека се превърне. Пием само Джони Джокер, ще се цаним диско Джокер. Идваме ограду, да не бедем ядо. Идваме ограду, да не бедем ядо. С мотики стойте, баби, за мотики ни сме слаби. Сега е момента, мени инструмента. Сега е момента, мени инструмента. Цял свят дискотека, нека се превърне. Черно село никой жив не може да ни върне. Цял свят дискотека, нека се превърне. Черно село никой жив не може да ни върне. Ние изпълняваме Crazy Music, Crazy People, с която имахме голям успех сред Crazy публиката. Надяваме се и сред вас. Crazy
International.